отваряме и влизаме в страната на чудесата. Тук ни посрещат Асен, Петър и Калоян. И това е центъра на исторически парк. Тук тръгват вече цялото преживяване. Аз се казвам Ивелин Людмилов Михайлов, роден съм в град Горна Оряховица на 46 години, а в момента се намираме в исторически парк, който се намира в село Неофитрилски, община Ветрино, много близо до Провадия и Девня и до областния град, който е тук, Варна. Как ми възникна идеята за исторически парк? Като първо искам да направя едно уточнение, понеже много често хората, когато говорят за нещо, по някакъв начин или те се идеализират, или другите ги идеализират. И за мен идеален е само Бог. Аз съм абсолютно грешен човек, като всички останали, със своите предимства и недостатъци. Не се стремя да се изкарам идеален, имам някои лоши страни и имам и някои, които са добри. И затова го казвам, защото парка възникна от добрата ми страна, а не от лошата. От лошата са възникнали други неща, които някой не е харесал. От парка възниква нещо, което е от добрата ми страна. Но аз съм човек от средностатистическо семейство, израснал съм при баба и дядо. И те бяха големи родолюбци. Защо израснах при баба и дядо? Защото майка ми и баща ми се разведоха. Това беше на млада възраст, когато беше майка. И аз нямаше къде да живея. Отидох да живея при баба и при дядо. Баба и дядо бяха учители, като дядо ми беше човек, който обичаше алкохола, но и беше голям родолюбец. Вкъщи имахме три карти. Нямахме фототапети, а имахме три карти, такива учителски. Те бяха едни рулетни, които се разгъваха. Едната беше на Сан-Стефанска България, другата беше на България при цар Симеон, третата беше на България при цар Иван Асен II. И винаги дядо ме е учил какво е България, колко сме били велики, всичките битки те бяха отбелязани с кръщчета на картата. Аз знаех къде е Ахелой, къде е Преслав. Всичкото това нещо, още от малък съм израснал с него. И другото нещо, което тогава се случи, понеже в комунизма да бъдеш дете на разведени родители е както сега, ако те наведят за русофил. Ти си изхвърлен от обществото, хората не искат да те виждат и да общуват с теб. И поради тази причина аз много не можех да общувам с другите деца, защото родителите не искаха децата им да играят с дете на разведени родители и повече намирах света на книгите. И в тези книги имаше герои, имаше много положителни неща. Света беше различен от реалния, в който живеехме. Това нещо, което мога да кажа, че е формирало в мен мащаба и вярата, това са книгите. И затова на всеки човек, на всяко малко дете, бих препоръчвал да чете правилните книги или тези, които формират силния човек в него. Okay. Значи книгата, която мога да кажа, че постави основата и началото на изграждането на една личност в мен, така по-различна от общоприетата, е Синовете на Великата мечка. Понеже има много хора, нали, базикът Бойко Борисов, че е чел Винето. Винето е по-простоватичък роман. То е, да кажем, нещо като розовите романи. Това е розовите романи на уестърните, на каубойските тогава книги. Синовете на Великата мечка е много задълбочена книга, в която става въпрос за едно момче, което още от началото баща му е много бил, но прави грешка и изгонен от племето си. Той избира да отиде с баща си. И това, което вижда, е белите или днескашния западен свят, как унищожават една култура, как смазват всичко и как говорят за култура и справедливост, а всъщност правят каквото си искат. Това момче е отхвърлено и от своя народ, отхвърлено е и от света, в който попада, защото той е индианец. През целия си живот, това, което той прави, той наблюдава и си прави правилните изводи. Това, което прави накрая, той спасява народа си. Въпреки, че е бил отхвърлен, за него не е важно, че народа му не го иска. Важното е той да се подготвя и той винаги се подготвя до момента, в който народа му има нужда.
Когато народа му има нужда, той отива и го спасява. Защото той не очаква благодарност от хората, а го прави защото може и защото иска. И тогава съм видял западния свят какво прави, че кара хората да си продават земя за маниста. Видял съм как чрез алкохола, чрез други слабости, те се умяват велики личности да ги накарат да станат предатели към себе си, към народа си, нали, към всичко, което обичат. И това нещо не е само там, после в много книги. Чел съм книги за великите мореплаватели, как отиват на островите и с маниста, с такълца, те купуват жените, златото, храните на полинезийците. И още от тогава винаги имам едно на ум за западната култура. Уважавам я за тяхните постижения, но знам, че това между тяхните думи и тяхните дела има голяма разлика. И тази книга ме е направила така, независимо, че хората винаги са ме отхвърлили заради различни неща. Аз не искам от тях да ме приемат. За мен е важно аз да знам кой съм и винаги да правя нещата, в които вярвам. И поради това ми помага да бъда съхранен, да мисля по-мащабно и да правя това, което всъщност правя, да защитавам народа си. Така, в годините изведнъж дойде прехода 89-та година, в който всички бях щастлив като другите от прехода, че имаме повече свобода, че може да развием дадени неща, които преди не сме виждали. Примерно може да има западна кола, може да едеш корекомски яйца, банани, неща, които тогава са не липсвали. И като общо взето бях оптимистично настроен. И единственото нещо, което тогава вече ме интересуваше, как да изкарам повече пари. Като всички останали хора, от един национален идеал ние се насочихме към индивидуален. Как да спечелим повече? Започнах, мъчих се, имах много възходи и падения, но да кажем, в един момент успях да изкарам толкова средства, че да имам повече, отколкото мога да похарча. И това се случи някъде тук към 2010 година, когато изведнъж попаднах на една статия, в която казваха, че България изчезва. И като човек, който занимава с предприемачество, има математически модели в главата, когато наистина си помислих и се огледах за хората, с които работя, защото аз предимно с млади хора работех и продължавам да работя, и това, което виждам, че 9 от 10 нямат деца, а 10 има едва едно дете. И наистина това България наистина беше обречена, защото тези хора по някакъв начин бяха загубили своята обич към родината. Въобще те бяха загубили своята етническа принадлежност и желание, чест, дълг да направят нещо към родината си. И тогава си казах, брех, какво се случва, и първо споделих на околните хора. Знаете ли, че България изчезва? И това, което наистина ме потреси, че на тях не им покажа. И тогава си казвам, нещо трябва да направим, за да спасим страната. Но понеже аз не съм човек, така, който е от висшата класа, не съм някакъв специален, не съм Айнщайн, нямам някакви специални умения, никога не съм мислил, че от мен зависи нещо. Винаги съм смятал, че държавата се управлява от едни по-умни хора, хора, които знаят какво трябва да се направи. И съм вярвал, че единственото, което им липсва, че те се объркват, не виждат посоката. И си казах, да отида при тези хора и да им кажа, ей, аз знам какво да се направя, стана като всеки човек друг, който отива и дава съвет, но няма решение, нали? Няма алтернативно решение, а само съвети. Лесно е да дадеш съвет, някой друг да свърши работата. И си казах, нека да измисля нещо, да го направя и тогава вече да го дам на тези хора да го управляват по най-добрия начин, така че да е добре за България. И тогава ми дойде идеята за исторически парк. Защо исторически парк? Поне всяка една държава има ресурс, има един автор, Майкъл Портър, който има един труд, казва се конкурентно предимство на нациите. Всяка нация, когато ти искаш да изградиш една икономика или някакво бъдеще, ти
Ти трябва да тръгнеш от нейните дадености, които има, и от човешкия ресурс и потенциал, който имат те в момента. Ние не можем да правим космическа програма, не можем да правим и IT, някакви високотехнологични продукти, защото ние нямаме достатъчно образовани хора. Последните, примерно, ако 2010 година е станало това, от 89-та до 2010 година, това нещо не е развивано в България. Няма централна политика на държавата, която да създаде кадри и специалисти. Единствените кадри, които ни бяха останали в България, това са от туризма, морския и планинския. И другото нещо, което имахме като даденост, е красива природа, прекрасна храна и велика история. И тогава казах, единственият проект, който може наистина да съживи и да върне вярата на хората, е именно проектът Исторически парк. Защо? Защото когато хората видят величието на нашите деди, ще разберат, че това величие го има и в тях, защото те са наследници. Ако сега някой дойде и каже, знаеш ли, ти си наследник на Айнщайн или на някой друг, аз изведнъж се почувствам една идея повече човек, че имам гени на някоя специална личност. И когато пресъздам историята, защото преди много съм говорил с мои приятели, но това, което те казват, да бе, ти говориш за такива крепости, що ги няма в България, в чужбина ги има. И си казах, в Исторически парк ние може да ги възстановим в красотата, в реалния размер, в които са били. И по този начин да накараме българите да повярват. Чужденците да ни уважават, защото тогава те ще видят, нали, и нашата история, и нашето минало, примерно както когато отидат в Гърция, всички виждаме, че Гърция е един уважаван народ. Въпреки, че не може да кажем, че те имат повече качества от нас, но те всеки камък го превръщат в история. И второто нещо, исках това да е един икономически проект, който носи печалба. Има в света една компания, Дисни. Тя тръгва да се развива именно от увеселителните паркове. Понеже те нямат история, те ги правят фантастични, а ние имаме история, ние можем да направим една градация. Не да повторим Дисни, защото Дисни е недостижима, тя се оригинала в своята сфера, а ние направим един исторически парк, който да бъде парк за хората или за човечеците. Да върне човечността, да върне любовта към детайла, към културата, към изкуството и хората да не е да гледат да свършат нещо. Обратното, когато дойдат да видят красотата на хората преди нас, които се е сътворявали, и то без машини, без техниката, която имаме, тези хора малко се върнат към човешкото в себе си. Защото ако имаме животни, имаме и хора, които са богоподобни, един човек избира дали да е към животинската страна или към богоподобната, и малката капчица, която го променя, това е именно културата, красотата. Тя дава възможност на един човек да стреми към богоподобното, а не към скотоподобното. И така ми възникна идеята за исторически парк, който реших тогава да направя, но да си призная, в самото начало не съм мислил, че аз ще го изпълня. И аз тогава реших, моя принос да бъде такъв, да направя големите проучвания, защото за българската история, по-скоро за българската археология, няма такива макети, които да са проучени с такава цел да се възстановят, защото никой не е решил да го прави. И това ни отне 6 години да правим проучвания, за да можем в детайли да възстановим вътре, вънка, крепостите, дворците, къщите и въобще бита и културата на хората в тези времена. 6 години го възстановявахме, 6 години търсихме правилното място, къде да го позиционираме, защото проблема на българските културни забележителности, че няма лесен достъп до тях. Те са там, където са били, а после пътищата са възникнали на съвсем други неща, места. И затова ние решихме да го направим до магистралата, на 15 минути от летището, на 5 минути от ЖП гара и на 25 минути от пристанището. Като по този начин може да хванем и туристите, които идват по магистралата, и тези, които идват с самолет, с кораб или с влак. Абсолютно достъпът е абсолютно много лесен. Това беше причината да изберем това място. Закупихме мястото, направихме проекта и вече започнахме да търсим инвеститор. Това е историята по самото създаване на исторически парк. От патриотизъм ли го правиш? Наистина ли си такъв идеалист или
Има нещо на втория план. Нещото, което съм разбрал от малък, защото пак казвам, много учих история, е тогава много се наблягаше на турското робство, на османското робство, така да го кажем, защото турско е неправилно, понеже тогава няма държава Турция, има Османска империя. И винаги много съм се възмущавал за момента, когато са били изнасилвани, убивани наши жени, когато са вземани наши деца. И тогава си признавам, че това нещо го приписвах на османците и после на турците, техните наследници. Но по-късно в живота си осъзнах, че когато в живота всичко върви насилен и слаб. И когато си слаб, ако не са били те, са щели да бъдат някои други. Или това е естествения път в живота. Или си силен, или си слаб. Силният може да бъде достоен човек. Силният може да бъде благороден. Дори една мъдрост я така създадохме като мото на Хана Оцек, това е брата на Аспарух, че благородството е за силните. Благороден може да бъде само силния. Защото той може да реши да бъде благороден към някой, може да реши да му отнеме всичко. Но бедният не може да бъде благороден, защото той няма власт в ръцете си. И това нещо го разбрах тогава, че един човек не може да бъде силен с кола, с къща или с някакво богатство. Той може да бъде силен само ако е част от общност или народ. Всички ние сме се родили българи. Не може да избягаме от това нещо. Имаме два варианта. Или да обичаме народа си, или да се мразим самите себе си. И тогава нито колата, нито жената, нито къщата, нито парите ще помогнат по някакъв начин да се чувстваш по-добре. И поради тази причина идеята ми да направя този парк е да помогна на моите съграждани да видят това, което и аз виждам. И това е егоистично, защото аз ще се наслаждавам на момента, когато те разберат това, което съм говорил, че съм прав. Всеки човек обича да е прав. Нали, когато видиш някой човек как се възхищава, как казва, да бе, ние наистина сме били велики, ето това е моята награда. Нали, аз съм бил прав. Но другото нещо, което е по-големия плюс и за мен и за моите деца, е, че аз ще бъда един човек от велика общност. Тази велика общност ни дава шанс всички да бъдем защитени, всички да бъдем велики. Много често тук идват чужденци, които се възхищават, ама как го направихте това нещо? И аз казвам, ама ние в България сме такива, аз даже съм средностатистически, помислете си другите какви са. И тогава те имат такова уважение към българите и към мен, защото знаят, с тези хора шега не бива. Те са, нали, специални хора. И ето това е подбудата или личната изгода, която имам от направата на всичко това. Когато имаме силен народ, аз съм човек, който мога да съм спокоен за мен, за моите деца, за всичко, което съм сътворил. Това нещо, което сътворихме тук, когато направихме историческия парк, ние видяхме, че не може да работим с хотелите. Първоначално идеята им беше такава, да направя парка и да не правя леглова база, защото легловата база по някакъв начин ще се конкурира с хотелите. После обаче видяхме, първо, че хотелите не го подеха това нещо, те не ни видяха като партньор, не видяха като конкурент и после дойде COVID-кризата. Тогава реших да направя цялото село средновековно в такъв красив стил. И когато дойде един човек да влезе в една приказка, или вие сте много права, когато казвате, че нали, един човек губи вяра. Отиваме в града, всеки ден ние виждаме дежаву, едни и същи неща. Надраскани кооперации, разрушени мостове, боклуци хвърлени, плочките се надигнали, паветата се счупили. И ние почваме да не вярваме, че може да има нещо красиво. И изведнъж идваме в една приказка, която е в същата държава, нали, от същите хора създадено, кои сме и ние. И идва човек, тогава той, това, което го казвам, може да се изплакне душата. Или да се изкъпи душевно и отново да се върне да продължи борбата, защото той отново ще бъде зареден. Обаче, понеже така тръгнахме да оправяме селото, като това създаде много работни места, повдигна много цените на имотите, въобще направи това село от едно западащо село, в момента това е най-развиващото населено място в област Варна. Само че хората, които идваха да работят, те не могат да живеят тук, защото го превръщаме за туристическо. И затова го правим най-лъскавото, най-красивото. Всеки един човек, който дойде, това е да е визитната картичка на България. Те пък започнаха да си правят къщи в съседните села. И така ние възстановихме не само цялата община, но още две села в съседната община и един квартал цял в Девня сме придобили, който да са хора, които работят тук. Така това, което създава, първо,
Населват се особено обезлюдените места, защото най-лошото нещо е неща, места, когато се обезлюдят, този, който ги насели, те стават негови. Нали, това го виждаме борбата в ивицата Газа в момента за една територия, която палестинците не искат да напуснат, защото напуснат ли втори път няма да се върнат. Това е обезлюдяването, там го виждаме наживо. Тук ние обратно заселваме хора, обаче това, което правим, ние възстановяваме училищата, възстановяваме детските градини, възстановяваме различните изследователски и предприемачески центрове, които почват да произвеждат кадри. Или тук идват много хора с нулеви знания, а се занимават високи специалисти в предприемачеството и конкретни дейности. Тук даваме хляб и препитание на много художници, скулптори, дърворезбари, хора, които работят специфична работа, която е много ценена на Запад и нулево ценена и нулево заплатена в България. А тук хората намират и препитание, и най-важното, всеки един човек, когато остави своя труд, той е оставен все едно в лувъра на изтока, така да го кажем. Ако има лувър, в който е събрано цялото изкуство на Запада, то исторически парк може да кажем, че аналога на лувъра на изтока, и то на нашата част, Ермитажа е на Русия и културата, подкултурата, която се създава от нас, а ние тук сме лувъра на България, Византия и на въобще тази старите империи, които са били на това място. И така тук се получи наистина нещо уникално, което е културна, историческа и туристическа забележителност не само за България, но нека да го кажем поне за Балкани. Ти всъщност откъде имаш пари, че да правиш нещо толкова мащабно? Това е абсолютната истина. И постоянно това нещо ми го казват и ги разбирам защо. Понеже след 1989 година това, което се случи, че ние бяхме като бебенца, които бяха хвърлени в джунглата. Никой не ни е учил, че парите и управлението, това са всъщност системи, които ни помагат, нали? Системата ни помага да постигнем своите мечти и желания, които искаме да имаме. И поради тази причина хората си мислят, че ти трябва да имаш много пари, за да се случи нещо. Моите пари идват от работата всеки ден. Когато започнах да правя парка и реших вече аз да го направя, тогава един приятел ме попита: добре, ти нямаш пари, имаш 200 000 лева в сметката, как ще го направиш? И аз му казах: месец за месец ще се борим. Това, което ще направим този месец, да изработим всичко, за да покажем, че има смисъл и от следващия месец. И това е начинът, по който го правя, колкото и да се струва невероятно на повечето хора. Всеки един човек е добре дошъл да изкара един ден с мене, една седмица или дори един месец, ако може да издържи, да види темпа и начина, по който работим. Но винаги, когато един човек направи нещо, се появява някой, който да има интерес от това нещо. Стига то да е специално. И когато сме почнали да градим парка, примерно, правим нещо, правим макети. Някой идва и казва: знаеш ли, тези макети ми трябват за нещо. Плащам ти авторски права, ето ти за тези макети. Идва друг човек и казва: знаеш ли, аз вярвам в това нещо, което правиш, искам аз да се включа. Или когато един човек прави нещо, има хора, които са готови да се включат заедно с него, и така тогава човек не е сам. Получава се система, която се умява да го направи всичкото това. Горе-долу, какви пари е това, което тук има вече? Не, което предстои, а вече е направено. Можем да го изчислим в момента, това, което сме го сътворили, по един много лесен начин. Виждаме, примерно в България има такива европроекти, които възстановяват стари крепости. Има едни хора, които лично аз познавам и са много добри хора. Това са хората, които управляват крепостта Туида в Сливен. Тези хора са честни и не са крали от средствата, евросредствата, които са им дали. При тях са дали някъде около 7 милиона лева, за да могат да направят едно място, да архивират само основите. Нали? Да ги съхранят и да направят пътечки и да направят една къщичка, на която да продават билетчета. 7 милиона. Ако го съпоставим на това, което ние сме направили, значи ние имаме около 2-3 милиарда нещо, което струва в момента, на база това, което сме направили. Този камък, който ние го виждаме тук, когато се прави, ако се прави в Германия, един работник взема 60 евро на час. Когато обаче върши работа на час, той на ден прави не повече от един квадрат, защото на него му плащат на час. Той не е нужно да бъде продуктивен. 60 евро на час по 8 часа, това са, може да ги сметнем,
близо отиват 1000 лева за цялото това нещо, нали, което той да го направи. Отделно обаче, ние имаме камък като суровина, който струва, да кажем, ако искам за един квадрат камък, той ще ми струва, ако си го взема от кариера, 700-800 лева някъде. Ако искам после да сложа другите материали и един квадратен метър да го направя с камък в чужбина, би ми излязло 1800-2000 евро. Толкова би ми излязъл един квадратен метър. В България все още работната ръка е много по-евтина. Хората, когато ги научим да бъдат продуктивни и заменим плащането от на час да е на квадрат, те изведнъж стават много по-продуктивни, отколкото са били. Отделно камъка го вземаме от стари къщи. Или това, което правим, има стара къща. До сега една стара къща, един човек, за да я събори, 20-30 хиляди лева трябва да даде, да я събори и да изхвърли на буклука. Това, което ние правим, отиваме и казваме, виж, къщата 0 лева ще ти струва да изхвърлиш на буклука. Обаче на мен ми трябва, нали, аз да се взема материалите. Вземаме камъка, за нашите работници, които разрушават, им даваме дървения материал, даваме им дограми, даваме им железа да отидат да си продадат, даваме им циглите, даваме им тухлите единички. И на нас, накрая този камък ни излиза безплатен. Защо? Защо сме съумели начин как да рециклираме нещо, което за хората е отпадък. Те печелят 30 000 лева, че не трябва да дадат. Ние вместо да даваме 700-800 лева за квадрат камък, ние го вземаме без пари. И това е нещо, което е моята добавена стойност. Защото много често хората казват къде са ти, нали, къде е твой принос, къде са твоите пари. Ами всичко до това нещо, когато го организирам, аз мога да го продавам някъде и да си изкарвам пари. Обаче аз не ги вземам тези пари, а ги влагам тук, в нещата, които правим. Добре, ти богат човек ли си? Ами... Финансово, не в духовен смисъл. Да. Според измерителите на повечето хора съм доста богат човек. Но не съм от хората, които пак нещо друго да кажа. Аз не харча средства. Жена ми също не харчи средства. Ние живеем на село. Децата ми учат в селски училища и детски градини. Или моя разход е много нисък. За богатите хора разходът им е огромно висок. Те, нали, само едно дете да учи някъде в елитно училище, дрехите, които му се купуват. Моите деца нямат телефони, нямат компютри, нямат всичките тези неща, които стандартно хората харчат пари. И понеже аз се занимавам и с финансово консултиране, повечето хора смятат, че трябва да имат много пари, за да забогатеят или да изградят нещо. А всъщност това, което е нужно, хората по-добре да си организират финансите. И ако един човек си организира финансите, само да ги организира, той става три пъти по-богат. Тук не говорим 3%, 30%, а три пъти. Поради тази причина аз съм богат, защото аз не харча. Или всичко, което го получавам, аз го реинвестирам. И аз не си вземам пари от камъните, не си вземам пари от всякакви други неща, а това нещо го влагам отново тук. Имаш ли някаква дълга вера от това иначе благородно начинание? Аз пак казах, имам дълга вера и тя е огромна. Когато дойде един човек, той се възхищава, тази възхита я получавам аз. Няма кола, която да карам. Преди години просто това ще го вметна. Бях си купил едно BMW 7 серия 2010 година. Беше първото такова в България, струваше 304 000 лева. Но когато се разходих по улиците, бях средностатистически човек. Независимо, че имах такава скъпа, чисто нова кола. Когато някой човек дойде в парка, той винаги е много възхитен от нещото, което съм направил. Или дори да говорим чисто егоистично, че аз искам да предизвикам впечатление в околните, аз предизвиквам най-много впечатление от всички българи, защото съм направил нещо, което е впечатляващо. Дори така да си го обяснят хората, ето пак имам дълга вера. С какви проблеми се сблъска? Така, в началото, когато го започнах това начинание, аз си мислех, че управляващите са хора,
които искат да оправят страната. Предполагам, че и повечето хора си мислят като мен, защото иначе няма да станат да отидат до урните да гласуват или нещо. И си казах, това, което аз ще направя, ще е страшен подарък първо за туризма в България. Защото на туризма в България му липсват културни истински забележителности, които да са направени за потребителски лесни. Аз си казвам, това ще помогне на туризма, защото те ще дойдат не само заради морето, а да видят и това. Някой ще дойде да видят това и ще отидат на море. Някой ще дойде да видят това, ще отидат и на другите забележителности. И туризма в България ще се развие. И дори тогава си правих сметка, че не е нужно да давам пари за реклама, защото самата държава ще го рекламира, защото е нещо, което помага. После казвам, това много ще помогне на Министерството на културата. Защото по този начин, когато хората дойдат тук, те ще искат да посещават музеи и други такива неща. Ще събуди в хората интерес към музеите, към културата и археологията, защото виждаме, че в момента го няма, нали? Това нещо е изчезнало. После казвам, това ще помогне много и на Министерството на образованието, защото децата няма да има нужда в сухи, скучни уроци по история да ги учиш на нещо, което те не искат да помнят цифри и дати. Те искат това, което да отидат да видят, обаче когато го вече кажа, това е много интересно. Кога е тази крепост и тогава той вече свързва датата и много улеснява целият процес. И си казвам, аз само като го направят, те вече ще видят ефекта и това, което се случи, ще го използват. Това обаче, което се случи, когато направих исторически парк, първите, които искаха да го закрият, бяха Министерство на културата. И сега ще обясня защо. Първата причина, ще имат страшни европроекти, в които вземат милиарди, нали, общо са взели сигурно 1 или 2 милиарда евро по тези проекти, но няма никаква реализация на нищо. Хората не виждат крайния ефект. Като кажат болния от качалник от Горна Оряховица, нали, без държавната мощ направи това нещо, защо Министерството на културата не го прави? Също, много такива уредници на музеи и други, ако им кажат, добре, как може там да има хора, а при вас да няма, и това нещо ще ги накара да работят. И изведнъж тези хора възстанаха срещу мен, защото те бяха свикнали да си вземат парите, без да правят абсолютно нищо. И тук ще дам един пример. Бяхме направили една витрина с такива сувенири, възстановка на нещата, които ги има във Варненския археологически музей. И идват едни чужденци и намират нашия офис във Варна. И казват, ами искаме да купим еди кое си сувенир. И ние казваме, а къде го видяхте? В археологическия музей. Добре, а защо не си го взехте от там, а търсите нашия офис? Ами каза, защото жената не искаше да стане да ни отключи витрината. Това беше първият сблъсък с Министерството на културата. Вторият сблъсък стана с туризма. Тук във Варненска област казаха, знаеш, кой е този, че да тръгне да си мисли, че може да прави такъв обект. Ние тръгнахме на его. Те почнаха да си мислят, че ние ще дръпнем туристите, а не че ще допринесем, защото ние нямахме хотели, нямаме нищо с което да навредим на туризма. И също други хора, които са направили някакви по-малки културни забележителности, също се оплашиха от мащаба на нашия проект, че той може по някакъв начин да навреди на тях. А той има една такава максима, когато идва прилив, той вдига всички лодки. И нали, третото нещо вече, което се получи, което е огромния удар, той дойде от либералните среди. Тогава вестник Капитал и хората, които са зад него, те избълваха направо. Те направиха, където му се казва, черен пиар или черна кампания, с която, подобно както Леденото хоро, нали, което, зад Леденото хоро не стои никой. То си е някакъв обичай, който, айде да кажем, да е 130 години, да не е 1000 години. Или, примерно, те не харесват народната музика, когато те не харесват възстановките хайдуцките, те не харесват българското хоро, казват, излагаме се навсякъде да играем хора. Нали? Те имат омраза към всичко българско и тази омраза се изсипа към нас и съответно, понеже те управляват държавата и държавния апарат почна по някакъв начин да прави така, да се мъчи повече да ни мачка, отколкото по някакъв начин да се възползва от това, което сме направили. В лицето на кои партии ти срещна проблеми? Какво всъщност представляват тези проблеми? Защото какво значи мачкате? Ти почваш предприемачески да правиш това начинание и какво?
Ами, аз ще ви кажа сега, понеже аз съм принуден да участвам в изборите, местните, ще кажа защо. На всичко това, което сме го направили, искат да сложат ветрогенераторни перки, които ще убият цялата ни инвестиция. Ние казахме, не, тук не може, общината отказа, но тези хора казаха, не, ние що сме казали, това са ППДБ, тези, които са в момента, те казват, не, ще има перки. И само ще дам един пример, че преди изборите пак пуснаха такава кампания и започнаха да викат, да разпитват хората, защо искат да гласуват тук и ще да гласуват примерно за нас, това е преди изборите. Някой дали ни е плащал, дали е казвал. И много хора се притесниха, защото ги викат в полицията. Мен ме викат в полицията над 300 пъти. Нали, откакто съм направил парка до сега. По най-различни обвинения. От това какво съм казал в интернет, до това, че някой друг бил казал нещо. И сега си помислете, да ви викат в полицията 300 пъти. Всеки ден ви отивате като най-долния престъпник. До мен стоят две жени от ромски произход джипчийки. Тях се отнасят на вие, а с мен се отнасят като с най-големия престъпник. Защо? И аз питах един полицай, що го правиш, нали знаеш, че е неправилно, и той каза, аз от две години не съм правил нищо правилно. Правя това, което ме накарат началниците. Трябва да смачкаме някой и го правим. После, от 2015 година до сега, аз имам постоянно проверки от НАП, лични ревизии на фирми и търсят начин, по който примерно, почва проверката, те ми блокират 100-200 хиляди лева, с които казват, докато не свърши проверката, ти не можеш да работиш с тези пари. Когато това ми го направят на няколко фирми, помислете си за какъв ресурс става на въпрос. Аз не мога да оперирам с тези средства. И постоянно идва някой, който да търси нещо, с което все едно да ти намери глоба. И понеже повечето хора ще кажат, да бе, то това е нормално. Не, това не е нормално. Ходи се някъде, когато има някаква причина. Ако всичките мои хора постоянно работят, за да дават отчети за проверки, аз трябва да плащам 100-200 хиляди лева месечно заплати, за да се отчитам пред държавата. Или трябва още да поскъпна билетите, нали, което стане невъзможно за хората, или трябва да затворя бизнеса. Или насякъде те намират начин. ДАНС, икономическа полиция, стандартната полиция, Министерство на културата идва по някакъв начин, с Министерство на туризма имаме проблем. И когато са всичките тези институции, ти винаги си на нож, те колко време ти остава да работиш реално? Аз работя само 20% от времето, което имам. Останалите 80% отиват в защита. Помислете си колко бих направил, ако мога 100% от времето си да вложа в работа, а не в такива глупости странички. А като казваш те, кои са те? Ти можеш ли да дефинираш кой е твоя враг? Отначало врагът тръгва именно от капитала и тази кампания, която те направиха. Когато тези хора те опозорят, всички смятат, че могат да се упражняват на твой гръб. И ще дам пример. Примерно след като ние веднъж са ни лепнали един такъв имидж на мошенници, на хора, които гледат да се възползват за своя сметка, направили са бутафория, пирамида или всичките неща, които ги казват, тогава идва примерно, да кажем, местния ръководител на примерно инспекцията по труда. Местният ръководител на инспекцията по труда изпраща хора, с които да ти направят рекет, защото в работния процес, примерно каската ти е на криво, еди клози, нали, когато с един полицай или един учител, когато иска да се заеде с теб, той винаги има причина защо, какво да направи. И казва, не от нас, това идва от София. Обаче, дайте тези средства, за да оправим. Идват от НАП. Казват ти, то не от нас, то е от София, но дайте тези средства да оправим. И насякъде, когато някой ти иска нещо, защото те така са свикнали да работят, ти трябва или да даваш, или да се отбраняваш по някакъв начин. Но и двете неща са разходни, изискват време и средства. Дали ще дадеш пряко средства, или ще плащаш на хора, с които да се бориш съдебно, за да не ги дадеш тези средства. И в двата случая ефектът е един и същ. Ти работиш на бавни обороти. Помислете си, вие вървите, един човек ви е хванал и ви дърпа назад. Нали, вие може да се преборвате, но изисква огромно усилие. Така че те са тъмната държава или хората, които стоят отзад, които не са само на ръководни позиции, но след като те са дали сигнала, всички хиени излизат от всякъде и искат да те разкъсат. Ти обаче каза основно либералите. Обаче твоите проблеми започват от 2015-та. Тях май още ги нямаше, или? Не, те пак си съществуваха по различен начин, но 2015-та тогава
по друг начин ми бяха проблемите. Не бяха точно от либералите. 2015-та дойдоха, понеже при мен работи жената на кмета на Пазарджик. Само, че тя работи с мен от 2005 година. Той става кмет на Пазарджик 2007. И ние работим в живото за страховане. Значи, живото за страховането, спестовното живото за страховане, няма нищо общо с общините, нищо общо с властта, защото там човек се прави индивидуална живото за страховка. Аз не мога тази жена да отиде и да кажа, че тя е лоша в нашата работа, при положение, че тя не е лоша, аз трябва да излъжа. Тогава беше първия натиск, който беше свързан с това, че искаха да я уволня и да кажа, че не е добра. Нали? Просто правят натиск на всякъде, където работи е свързана. Аз имам някаква чест и доблест, не мога да го направя. Но това нещо, да кажем, свърши до 2019 година, защото то е някаква по-кратка, 4 години, нали? не е толкова, но е кратко, пак има край, докато това с капитал не свършва. Според тебе, какво е твоето обяснение? Защо си нарочен? Защо искат точно на тебе да пречат? Точно твоята инициатива да саботират? Не е само на мен, на много хора пречат. И ние знаем, че в България много хора са се отказали и са заминали. Но първо на мен, поради няколко причини. Първата причина, когато дойде някой човек тук, нали, от тези, които ние знаем, че в България има, така да кажем, един мутренски елит. Когато дойде, защото те се занимавали с строителство, и той, когато го види, защото това е нещо наистина, изисква много организация, много труд, много усилия. И те единствено ги виждат чрез средствата, защото те са на почивки. Доминикана, Карибите, Шейшелите. Те трябва да имат хора, които да го правят това нещо и на тях им струва безумно скъпо. Аз от сутрин до вечер работя тук, те не могат да го повярват това нещо, защото нали, те не го правят. Когато влезе един такъв човек и казва, тук са набити много милиони, значи този има пари. Щом има пари, ние трябва да... Той взема без да дели с нас. И тогава това нещо, което се получава, че тези хора започват по някакъв начин да искат да вземат от твоите средства. И те виждат, че според тях ти изкарваш, имаш ужасно много, щом ги разпръскваш за такива глупости. Защото за тях не са за глупости, ако дадеш за гърди, устни на жена си, ако купиш кола на любовницата си, това са нормални неща. Ако се напиеш, ако вземиш кокаин и други, това са нормални неща. Но да даваш пари за някакви исторически забележителности, това трябва човек наистина да има много излишни пари, за да ги хвърли. И всички мислят и от институциите, защото институциите, те общуват с тези бизнесмени. Между другото, малко хора осъзнават, че всъщност институциите са пробити в България. И пак казвам, те са пробити именно заради загубата на вяра. Ако институциите и хората, които работят в институциите, е трябвало да вярват, че те го правят това нещо с някаква цел и мисия, когато са видяли, че ръководителите им го правят без цел и мисия, те си казват, чакай, ние погупавили сме, че да го правим с цел и мисия. И тези хора не може да ги накараш да бъдат предани към родината или към институцията. Тези хора стават предани само към парите. И така се получава, че мафиотството се разпространява навсякъде и на най-малките нива. Защото никой не вярва, че има система, има държава, която по някакъв начин да се грижи за общото. И когато ти кажеш, че искаш да се грижи за общото, ти ставаш някакъв ненормалник, който ти си казва, този е ли мошенник е лулилут. И в двата случая дай да му вземем всичко, което има, защото на него за какво му е. В момента кои са най-големите стрели срещу тебе? Какво се случва сега, защото ти тук продължаваш да работиш? Най-големите стрели идват от една фирма, която иска да постави ветрогенератори и тя е близка до Кирил Петков и Асен Василев и Даниел Орер. Това го знам на 100%. Те правиха страшни, как да кажа, мошенничества, за да могат да се сложат перките тук. Ние сме дългосрочен проект, който сме направили много места в неща в района. Изведнъж идват хора, които казват, искаме да сложим ветрогенераторен парк. Тук, в този район, който ще унищожи туризма и всичко ние, което сме направили. Ние ставаме изведнъж промишлена зона. Помислете си да направя до Агрополихим, до Девния цимент, парка. Никой дори няма да дойде там, защото това е индустриална зона. Те отиват някъде, където е красиво и където има природа. И тези хора идват и казват, ние си го поставим тук. Аз казвам, нали, това не е правилно. Ви убивате бизнес, инвестиция, хора тук много са инвестирали. Тази жената, която беше собственик на проекта, каза, си ги гледат перките,
Все едно са туристическа забележителност, вика, те са красиви. Нали? Помислете си каква наглост. И тези хора, те започват да впрягат властта, като направиха така. Перките са американските и добрите, а аз съм комуниста, путинист, който иска, защото се боря за атомната централа, а не за перките. И поради тази причина, перките са американското и демократичното, парка е путинистското и демоничното. Директно така го направиха. Веднага те правят едно разделение на всеки един човек и изведнъж казват, последното нещо, което казват, виж какво, ако ти не се съгласиш, нали, и тук общината не се съгласи, тогава ние ще го направим през държавата. Ще го прокараме като национален интерес. Това са конкретните думи на тази фирма. И мисля, че там Димитър Ренчев се казваше пак човек, който е близък на тях. Ще го прокараме като национален интерес и ще ги поставим тези перки. И ето, това е последният враг, в който аз съм правил нещо, което е мечта, между другото, на поне половината българи. Това нещо да го видят и да съществува, което е изключително трудно. Дори по времето на комунизма държавата не се е осмелила да го направи това нещо. И изведнъж идват хора с едни перки, които могат да поставят навсякъде. И тези хора, те правят абсолютно всичко. В момента, отново, блокират ми сметки от НАП. Правят ревизии на всички фирми. Имаше даже една жена, която тя ми се обажда и казва, защо искате удължаване на срока на ревизията. Аз казвам, госпожо, вие ми правите в момента на 8 фирми ревизия и на мен. Как счетоводителя да се справи и с деветата, нали? Ние нямаме физическото време. И тя казва, ние не сме съгласни. Аз казвам, добре, затваряме фирмата, затваряме работните места, спираме въобще да го правим. Какво ще стане? В един момент няма да има нужда от администрация, защото държавата няма да има приходи. Когато всички хора като мен, които са малък и среден бизнес, ви ги унищожите, нали, тази държава, тя ще остане територия, в която само богатите си слагат перки, ще горят отпадъци, както в Девня. Аз не знам дали знаете, но в Девня горят отпадъците на Европа. Това е екологично, да горим отпадъците на Европа. Не е екологично, примерно, да имаме ТЕЦ или атомна централа. Или там човек може да види шизофренията на управляващите и начина, по който правят хората на глупави. Няма ли опасност либералите във властта да те победят? Те имат държавните инструменти, ти имаш някакъв хахав идеализъм. Въпрос е, ако ние успеем да дадем пример на хората и да покажем как може да се борим като лъвове, нали, за нашата идея и за нещата, в които вярваме предимно за човешката свобода, защото това е в основата и която винаги е била нещо като основен мотив на българите, то тогава помислете си какво ще направят много хора, които ще повярват в нашата идея. Ние вече сме спечелили борбата срещу тях, защото ние не само, че не се предаваме, но ние продължаваме да градим. И ако един човек съди по делата, може да дойде да види при нас има едни нарастващи дела, при тях няма абсолютно нищо. Така че ние вече сме ги победили и ние не можем, нали, те не могат да ни победят, защото никой не може да победи идеята и борбата, и ние никога няма да се предадем. Това не ще го видят абсолютно всички. И това съм, вярвам, че ще вдъхнови българите вече да повярват, че има за кого да се борят. И не за системата, а за своите братя и сестри, за наследството на своите деди. И отново да се хванем, да се организираме и да се направим държавата по начин, по който можем да я направим и тя да стане една люлка на Балканите.